Сринат се сайтът на Министерството на правосъдието. При опит за влизане в него, потребителите виждат съобщение за грешка и че заявеният адрес е недостъпен. Все още няма ни официална информация каква е причината за срива на интернет страницата. До излъчването на материала, телевизия Европа не успя да се свържи с представител на правосъдното ведомство. Сривът на сайта се случва дни след срива на системите на Търговския регистр. Причината за него все още не е ясна, но от агенцията по вписването уверяват, че няма загубена или манипулирана информация. Сряда правителството взе решение за създаване на един от държавно хранилище на електронни данни, в което всеки държавен регистр ще трябва да си прави копия от информацията. От четвъртък базата данни на регистъра работи частично, като гражданите могат да правят справки в него по единен граждански номер.